Алилуя! Татковият зломобил! Много як, а? Ей, изкарай го за кръгче, просто ей така. Мой! Какъв прекрасен ден! От 0 до 300 за 3 секунди! Може да издържи и ятрен взрив въоръжението зъби! Добре, това си го бива! О, гледай! Ако си злодей от класа, Отново ще станем злодеи! плесни с ръце. Танц битка! Мамо! Аз проклетникът Стрит. Песента свърши. 30 юни в кината на 2D и 3D.